Замислял ли си се някога, че всичко, което си мислил, някога е било мислено от някого, някъде? Сигурен ли си? Защото баз държа, че никой не си е мислил за морков с крака. Всъщност, като бях на 6, нарисувах морков с крака. Брат, рисунката ти гори. Ти не ми схващаш идеята. Всичко, ама всичко, което си мислил някога или някога ще мислиш, вече е било мислено или направено. Това са глупости. Например, мога да ти кажа, че никой никога не си е мислил за бременни мъже. Бременни мъже. Ма не бе, виж, ето е статията. Добре. Ами ако плъзне зараза по целия свят, примерно, и всички трябва да се карантинират и не могат да излизат от вкъщи и трябва да носят маски в обществения транспорт. Това ще е пълна глупост. Никой не може да измисли такова нещо. Човек, това се случи преди 2 години. Буквално още хора седят с маски в градския. Оф, да бе, вярно, че се случи това. Ако, примерно, има държава толкова гладна за ресурси, че да води войни в други държави, примерно, не знам, например, Близкия изток, за да крадат гориво, това няма ли да е скандално? Човек, буквално Америка! В смисъл, това го правят от почти век. Добре, тогава прахосмокачка робот, която сама да се движи! Добре, де! Ето ти е шибаната прахосмокачка робот! Брат, не може да правиш такива неща. Не е окей. Добре, знаеш ли, май наистина се повлякох, но идеята ми е, че живяли сме толкова много като цивилизация, имало толкова много хора на този свят и няма как ти да си първия, който е измислил нещо. В смисъл, невъзможно е. Запалка... Оранжева запалка... Оранжево... Плод... Портокала е плод... Оранжев плод... Морков... Оранжев зеленчук... Тарантино... Известен режисьор. Обича крака. Морков с крака! Виж си лицето, бе, брат, как да не се смея. Защото съм сигурен, че никой не си е мислил за морков с крака. Някой се смее. Сигурен ли си? Брат, като бях на 6... Готино е да гори. Брат, рисунката ти гори. Sunshine, покажи се светлината си, да си ти, моля те всяка сутрин ме търси. Sunshine, дари ме с топлината си, слушай мен, а не ината си. Sunshine, след поройни бойни капки покажи се, нещо сълзи все, хайде просто усмихни се. Sunshine, нощта с деня смени се, това съм аз съм. Ето ме спри се, дай жега, разтопи снега, разчупи леда, нека усети се.